know the light will pass and the dark will fall. Здравейте! Сега цъкаме Слендър. Лайка бос. Добре, аз съм Девин, както не знаете, Девин Про. И до мен Shadow Beach. Да, браво! Ух! На майка хиляди тенис, добре. И сега ще играем една доста тактичка игра. Слендър. Тичай купа. Добре, значи ще тича и се кой с ласт. То се е приближаваш. Да, се приближаваш. Има ли нещо? Имаш. Не се познаеш, че. От другата страна. Аре, ю. Абе, знам бе, овчар. Ето го. Започваш да бягаш. Добре. И сега след като вземе ето тази гнусна бележка, къде някой, който не мога да рисува, може би господин Нико рисува я е писал, почва ни гони ония педерас. Не, там наляво. Ей, ще ли тази страшна музичка? Ай, какво звука е? Не бе, така се чува по-хубаво звука на играта. Отивам към вълвото на моя приятел. И дами и господа, както виждате, това е вълвото на Shadow Beach. Той го кара всеки ден, много хубаво кара. Да. Хубаво, ама не е много. Къде е тоя? Аре, Бей, някъде. бегаш, защото не ще хване. Базе, къде отиваш бе? Ще тя просто нямам някъде. Защото някъде се хванете букук. Няма го все още бе. Абе, те почна ми се такова ми стана като пребан радио. What the fuck? Това е само за една бележка не ще хване бе. Ми, щом аз играя само една. Бе. Гледай пътечката. Не наляво бе. Къде е тази пътечка, бе? Хора няма да съберем повече от 3. Абе как ти аз нема да събера втора. А такъв е това лека. Лед. И добре, ако искате повече я къщата на смъртта. За тебе, погледни назад. Там погледни. Ще е за тебе. Там. Нека в овчарка. Или си влиза просто тук. Влизай. Не, няма влизам. Вътре. Много е страшно, няма влизам. Ще ми изяде това. Чек, играем играта. Да. Страшно. Добре, тук опитил да рей или трябва да има някаква папка? Да. Защото от педерости няма. Тук си само на първа бележка. Майка, тук смята! Бе! Добре, къде аз не го виждам? Па някъде във въздуха. Почва да ме хваща лапи и аз не го виждам. Ето я! Това е по-хубаво. Втората. Къде е овчара, мамичката му овчарска? Ръката ми. Той стана. Както го виждам. Газ, кучко, газ! Вижте някой. Къде ти имаш? Не знам. Не изгледа. О! Про тебе бе! Стагме! Не ти. Стопком. Да кажеш. Кое? Ало, какво става му? Ходи ли? Или? Какво? Добре, мерси.
Чакай малко, ако искаш, или звъни на Лянка ти метна ключа. Качи ли се? Виж, Таля, слезнеш след малко пак. Той не си върнах на това. О, мъгъл. Ааа! Дей, педерас. Окей, повери след малко пак. Бе, то педераса, какво винаги зад мене, бе? Лева ще се обърне и ще почне да го бия с купа пълици. What the fuck? Какво ме става зад карата, бе? Не знам. Главиш, ще го видим на клипа. Каква е тази светкалица? Нямаше ли така светкалица? Абе, какво е свет? Той си отмъщава, че сме пребали тригълник. Сега идеш за тебе, бе. Колко време мина? Не трябва да щупна. Бате, не знам, че това се вера само две листчета. Казай ми повече, от няма да се разлежи. Защото съм много... Айде се обърни. Той идва, виж ли как почва екрана? Той пред тебе! Той пред тебе, бе! Пред тебе ще хвана, обърни на някъде. И бягай натам. Питане. Брат, то след на мен голяма проститутка, аз ти казвам. Дей така ще хвана. Бат, тази игра нека не фарсираш. Казала ми, заключили. Какво? Ние сме говорили някакви тъпости. Това. Какво ти хвана? Ай, добре, бате! Я виждате, я виждате. 3, 2, 1, да. А! Бей, кучко! Сега ти ще свърши така. Що? Малко? Готов ли си свободно? 3, 2, 1. Къде си? Където? Вот, пак стигна. Не, друго. Мисля, че има на... И какво да би това? Ама къде е? Тук нали имаш някакви тунели? Да. Снимам. Да. Аляу. Еги тунелите пътни. Тя си 100% има. И добре, това ще е нашата финална картичка и вече трябва да спрямо клипа. И ще си пием един мод, ще ви... Ще мога бе. Да е всичко светло ли? Не бе. Да го видим. Центъра. Сега да минам! Има. Какво да бъде? Окей. Добър за за тебе. Взимай тебе. Ей! Бегай, като вези. Какво е малко на език? Как ми бе? Не правиш така? Бате, това е някакъв шит, аз ти кам. Не, станало нещо на играта, не беше така. Но те, стой бе! Вали си назад, вали си назад.
Върни се, няма гол! Давай, тръгвай! Тръгвай! Тръгвай напред! Един от двата идва за тебе. Добре, видя ли го как скочи? Да, бе, това не правиш така! Хора, внимавайте, нещо играта е преебана. Това се спомня, не спи. Не, там бе, от другата страна! Защо правим? Да, тижи. Айде, мовцо! Хора, това нещо преебана играта. Не знам защо, ама като дойдете. Виж как има някаква ситуация. Наляво. Да, тръгвай. Тук това е за тебе. И целият мап го знаеш ли? Да. Аз съм някакъв болен. Бата си кам и ще се пише в рекорди сме на 10 секунд, ми е четвърта карта. Аз съм откривал смутен само, че като ми почна да дам. Следвай. Давай. Къде ти да бе? Да на пътечката, бе! Ще отбудили. Ето там. Май не да къща. Ето го. Събрахме 4 ба. Бате! Хора, ево та! В рекордите на Гинес слизам аз! Почва с пибалата. То? Почва с пибалата да се движи. Как? Така. От пибала. От гърба му. Пибала има. Ма то виждат ли си иначе? Да. О, фак! И ето го. Къде? Искам да видя това с това. Вече имах рекордите на Гинес. Да, друго. Вие нагоре, той ще виж как е. Това май ще прида. Да, бе. Ако е мина? Аз къде съм ти супер много. Не си спомням. Ляво. Бука. Да. Виж отгоре вака. Да. Свободно. Смеш? Да. Не пора. Къде? Тук. Давай, газ. Ляво, дясно, отдърпа. Лада е по-удявам тоалет. Хора, пред малко пробвахме да ми залепна езика и залепна. Да, излезна от езика. Малка част от езика. Ай, по-бързо, овце! Тичай. Не мога да видим това с това, но... Супер. Дай! Ма не беше с пипала! Значи на петото или на другите игри. Тук не знам. Айде си свалим ония мод, да може да го убиеме. Всичко. Това е гази с мод и е направено от шега. Къде съм? Виж назад. Къде? Аз не виждам, папе. Ще си измъкнем ли? Що? Аре бе, ела бе! Дева! Майка ти деба, курва шибана! И това беше. И добра чао хора! Дано ви е хареса клипа. I know the light